ето сега нещо, което аз пък предлагам да пробваме. Един класически West Coast IPA. Не се прави от американска пивоварна, обаче това пък ни е варианта да пробваме по-прясна бира в този стил. В последно време много се говори, че е готино да се пресни IPA-те, докато хмел още се усеща максимално наситено. Това е от една естонска пивоварна с класическия хмел цитра. Което значи грейпфрутови кори, мандаринки, портокалчета, кой каквото иска да си измисля в носа, но ще го усети по-нататък и в устата. Абсолютно, да. Цитрусите. Според тебе това описва ли в момента разбирането за стила за IPA? Това е типичният IPA, който почти няма държава вече, където се прави IPA, да не се следва. Една много добра рецепта, не много трудна за правене рецепта. Съвсем различна като вкусово възприятие и както ти само отбеляза, бира, която трябва да се пие много пресна, за да може да е свеж плодовия аромат. И хората, които са запленени от IPA, са попадали на точния IPA, на точната температура и при всички случаи на човек, който може само с едно наливане да им даде да я помиришат. И това е бира, според мен, която е много лесна за пиене. Абсолютно с всяко едно от тези сирена тук може да си върви. Не само с сирена, на контрастен принцип. Аз бих казал, че това може да върви дори и с сладки неща, с шоколади. И отново на контрастен принцип може да върви и с морски продукти, и с солени неща. При сладки предполагам, че изпъкне най-много горчивината, което е основният фактор в тази бира. Винаги, когато са контрастните дегустации, ние залагаме на едно противопоставяне на водещото при тази бира, което е горчивината, с водещото при един шоколад, ако е по-скоро сладък. Но вече, когато ще пиеме, надявам се да стигнем, да не се къркаме до тогава до някакъв хубав стал. Тогава ще си говорим за подпирането отдолу, за изпъкването. Би ли го определил като надграждане спрямо хмеляно, спрямо наситеността на хмеловия вкус на горчивината? Абсолютно. Ако някой мисли, че Орвал е сложна бира, защото има в себе си един много добър баланс между малца, който е сладък, и хмела, който е горчив, и маята, която дава малко хлебни оттенъци или нещо на хубаво, примерно на някаква есенна гора, бих аромати сравнил. Тук доминацията е именно тези свежи плодови аромати, които правят малца да изглежда незабележимо присъстващ, но той се усеща единствено като тяло, като плътност върху езика ти. Така че за това тази бира може да има хиляди разновидности. Тя може да бъде с ниско алкохолно съдържание. Тя може да бъде включително и безалкохолна, когато с обратна осмоза се извади алкохола, и ти да я пиеш от закуска, вместо изкуствените портокалови сокове, които се продават. Тя е много по-полезна от тях, но тя може да бъде session, т.е. под 5%. И няма нищо лошо в това. На обяд удръж си две и дали можеш да караш кола без никакъв проблем. Освен да опитаме един сешън да видим... С най-голямо удоволствие, защото този стил може да бъде включително и много по-тъмен, включително и много по-светъл. Така че сега ще ме караш да пием и от тъмния вариант на IPA. В твои ръце съм. Айде, отваряме сешън.